ще правя свалката. Искам да благодаря на Сопот, на кмета, на общината, най-вече на журито. С изненада разбрах, че съм удостоен с тази висока чест да бъда, както пише тук, победител в конкурс най-хубав мустак тип Вазовски. Между другото, преди няколко дни, когато разбрах, че съм удостоен с наградата, се погледнах в огледалото, търсих снимки на Иван Вазов, намерих няколко. Само в една открих известна прилика между неговия мустак и моя мустак, но разбрах, че критериите не са били само формата, големината или целта на мустаците. Така че още веднъж благодаря на журито. Поздравявам ви с този хубав празник. Явно той е посветен едновременно и на Трифон Зарезан, и на Свети Валентин. Аз ви пожелавам и за Свети Димитър тук на 26 октомври същия празник да направим. И пак ще дойда. Следващата година трябва ли да дойда аз да връчвам наградата? Да. Така че ако не направите за Свети Димитър един такъв хубав празник, пак ще се видим до година по това време, когато на следващия носител на тази висока награда аз ще имам чест да му я връча. Благодаря ви, весел празник и пожелавам. С теб ще правя свалката.